Паметта на загиналите български бойци трябва да се почита и припомня на поколенията. Какъв по-добър форум от днешната кръгла маса, посветена на 70-годишнината от участието на България в заключителната фаза на Втората световна война. България живее свободно, именно благодарение на тези бойци, отдали живота си с чест и достоинство. Ние, българите, дължим една огромна благодарност на хората, присъстващи на този форум, на ветераните. Без тях днес нямаше да сме тук, уверени и спокойни в непреходността и силата на българския дух. Горд съм от факта, че днешните ученици знаят за подвига на българските бойци, че знаят значението на думите като отечество и родина. България винаги е била силна. Нека не го забравяме и нека го завещаваме на поколенията след нас. Още две думи. Една война, колко и успешна да е, каквито и цели да постигне, ги постига с цената на едно нещо. На хиляди човешки животи. И смятам, че нищо не оправдава загубата на човешкия живот. И нашата отговорност в момента извън историята е да правим така, че да решаваме проблемите и да не стигаме до там, защото, за съжаление, светът днес е почти направена една нова война. Защото войната е героизъм в книгите и в филмите, но в действителност е една огромна трагедия. Сигурно и ветераните го знаят, войните го знаят, аз също го знам, защото съм присъствал на една огромна трагедия и трябва да положим всички усилия, дори с цената на компромиси, да не присъства в живота ни. Пожелавам войната да е тема само на такива кръгли маси.